Чуков, първо, доволен ли сте от начина, по който проведохте матча? Такава ли беше вашата рецепта, съответно, да свърши по този начин и търсихте нещо повече в днешния матч? Не съм доволен от началото на матча и първото поредно. Значи видях две различни лица на отбора през първата и втората част. Най-вече в агресията на състава и особено в агресията в средата на терена. Първото по време доста давахме пространство на противника, доста далече стояхме от състезателите на противника и отбор. Скъсихме тези разстояния през втората част, затова и може би противника нямаше и ситуация за отбелязване на гол. И лека по лека така стигнахме до тяхната врата и се умяхме да вземем точка, която за нас абсолютно всяка една точка е важна на този етап. А вие такава тактика ли очаквахте от Черно море срещу вас? Какво очаквахте от Черно море? Вижте, отборите в България се познаваме. Черно море са от доста време така сглобен състав, с доста малко промени. Затова, че знаем какво да очакваме тук, именно, че те са агресивни, пресират бързи хора в предни позиции. На това ние се умяхме да противодействаме през първата част. И това беше основният проблем. Хубавото е, че през втората променихме поведението на терена. Имате така футболисти, които не използвахте днес, говоря за нови играчи. Кои от тях ще бъдат на разположение за следващия двубой, именно гостуването на Ботев Пловдив? Не мога да ви кажа, в процедура са състезателите. Тези процедури не зависят от клубовете. Но говорихме че с колегата на Черно море, че и те го имат същия проблем. Явно процедурите през тази година са доста по-бавни и тромави. Влизането на Тонислав Йорданов, освен че отбеляза гола, промени ли много нещата и ситуацията на терена за Берое? Промени в офанзивен план нещата. Все още ние търсим точния вариант, в който да започваме двубоите, вече кой да помага от скамейката. Затова, че който се представя добре от хората в офанзивен план, ще започва следващите двубои. Имате така доста нови момчета. Кога така очаквате вие отбора да започне да показва почерк, който вие искате да виждате? Ясно е, че трябва време, но долу-горе къде през пролетта виждате отбора да заиграе по начин, в който да го харесате наистина? Нека да се съберем в пълния ни вид. Да се умеем да оправим документално и останали трима състезатели. Оттам естествено ще трябва време. Дай Боже, колкото е по-кратък този период, ще е доста по-добре за нашия състав. Както казахте, през първото повреме, днес на така лошо повреме да го наречем, на какво го давате? На настройка за матча или на сработеност? Има ги и двете неща. И, че проблемите с сработеност ще ги имаме и няма, поне още няколко кръга ще ги имаме. Значи, в нашия футбол и в първа лига не може да не си настроен добре за всеки двубой, тъй като силите са изравнени, всеки може да победи всеки, всичко може да се случи, съвременни технологии, вар влезна, доста често се налагат и картони, виждате, ситуациите в терена се променят на секундата, затова че не може да не си мобилизиран на крайна степен преди началото на двубоя. Благодарим ти.